Готово? Пресегна ли я пулсай, пресегна ли я пулсай? Ой, чакай, бе. Ей, тук ще го пуснеш баш. Вие пак продължава да играе. Дръпни се да мога го фана. Някой пръдна майка ви, че е ба. Не съм аз. Не, петца са бубовките. Още един път и край. Си отивам. Ще ми потрошиш коленцето. Той вони на бира, на вино майното му верба. Дева е него като черто там си ивал, май. Кой? Черто, виж на джибри, брат, че кажеш не си отдън. Не последвай си отивам. Сега като се въртиш. Стигна сама, ще го поливам. Много. Ще я ikšam pa ti balsa ovak. A to še vardiš oči? Sam napomnil. Ta šas. Madurlac. Arhemke. Мяу. Давай, давай, гледай. Поебай! Пускай! Мира, давай, ти си! Още нищо му няма вижда. Чапс. А? И кого не смързя? Абе, Дай да ми пуска. Пускай! Пускай!